Здравейте, приятели! Време е за епизодче от Doremi Kids! Я, какво хубаво балонче имаш! И твоето е много хубаво, но те са различни. Защо да са различни? Ами не са еднакви. Моето е червено, а твоето не е червено, а едно такова... О, да, моето жълто! Аз харесвам жълто като слънцето. А моят любим цвят е розово. А защо тогава балончето ти е червено? Ами защото розовото балонче ми се спука и тати ми наду червено, защото не беше останало други цветове. Малко е тъжно това, но не се притеснявай. Ако си послушна, ще ти купят ново розово балонче. Да, и мама и тати така ми казаха. Значи повечето ти играчки са в розов цвят? Да, но аз харесвам и лилаво. И аз харесвам лилаво. Но аз харесвам и синьото, като небето. И като морето. И като водата в басейна. Хайде в басейна! А зеленото е като тревата. И като зелените ябълки. Аз обичам зелени ябълки. А обичаш ли кафяво? Защо не? Кафяво като дървото. Или като мечката. Кафяво като шоколада. Ям. Значи обичаш шоколад? Да. Обичам много шоколад. А топката ми е една такава странна. Не е нито жълта, но има жълто. Виж, ето тук. Не е зелена, а тук е зелено. Не е и червена, а ето тук е малко червена. А ето тук и синя. И съвсем се обърках каква е на цвят. Жълта ли, червена ли, зелена ли, синя ли? Ами защото е шарена. Шарена? Да, бладисана е в няколко цвята, на различни места по топката. Значи близалката ми е шарена. Да, точно така. А какво ще кажеш за оранжевото? Любимият цвят на зайчетата. Защо? Ами защото обичат моркови. И червеното не е лошо, особено ако е намазано върху доматите. Намазано върху доматите. Днес си говорихме за цветовете. До скоро, приятели! Чао! Абонирайте се за Doremi Kids, за да гледате първи новите ни епизоди!